Днес гласуваме и избираме между това дали да продължим напред или да върнем този стария порочен модел. Порочният модел на счупения център, на ликвидираната тролейбусна мрежа, на ремонта на ремонта. Затова е изключително важно да излезем и да упражним своето право да гласуваме. Защото ако искаме да върнем стария модел на този порочен модел, тогава активността ще бъде ниска. Затова аз призовавам за по-висока активност, за да не позволим този модел да се върне. Не отнема много време, вече можем да гласуваме и с машина, и с хартиена бюлетина. Така че призовавам всички добричли и нека по-късно през деня да не бъдем града с най-ниска активност, а напротив да покажем, че точно на балотажа имаме най-голяма активност в цялата страна, защото е важно, избираме днес за следващите 4 години. Аз гласувах с машина, бързо е. Призовавам всички, които го правят, да си погледнат разписката, защото има сигнали в цялата страна, че гласуваш за един, а пък на разписката излиза друго. Така че моя призив е, когато гласувате с машина, аз гласувах с машина, погледнах разписката, избора, който бях направил, беше точно този и всичко мина без проблем. Гласувах Добрич да продължи своето развитие, а не да се връща с този стар порочен модел. Гласувах важните за проекти за Добрич да продължат и може би още по-важното е, че гласувах за Добрич решенията да се взимат тук от жителите, от моите си граждани, от всички нас, а не в нечия партийна централа. Това е изключително важно в наши дни, защото виждате какъв хаос е в цялата държава, и не само политически, но и икономически. Затова е важно тези решения да се взимат от нашите съграждани, не от партийните и политически централи. Купуването и продаването на гласове е престъпление.